Ти е така. Супер бързо. Тук ли съм? Така. А, и битката. Иди, иди. Ай, да съм. И аз съм там, да иде ли тук? Ива, тук къде си? Гляди обърните. Имаш около това. Благословен Бог нас, сегашния и весло, и во веки веков. Амин. О Господ, яви се нам, благословен гради, во имя Господне. О Господ, яви се нам, благословен гради, во имя Господне. О Господ, яви се нам, благословен гради, во имя Господне. Ние грешните и смирените, усърдно сега да се привлечем към Богородица и да падем пред нея, като добро жената на душата си извикаме. Младича се, смири се на нас, помогни им, помни, защото си гимно и съм любовен. Не пръщай пази Твоите ръби, защото Теб се нищо не дежда и имаме. Слава Отцу и Сину и Святого Духа, и нине и присно и повек и веков. Амин. Богородице, ние не достаните, няма да въртим да говорим за Твоите сили, защото ако Ти не пристрява да се моли за нас, кой би ни спазил толкова време видим, кой би ни запазил до сега свободим, поди се няма да стъпим от Тебе, защото Ти винаги спасяваш Твоите ръби от всякакви злини. На Господа да се помолим, Господи помилуем, защото си свят, Божи наш, за много знаме славата на Тебе, на Отца и Сина и Святията сега, всякога и во веки веков. Амин. Свят Ти Боже, свят Ти крепким, свят Ти безсмертним. О, милуй нас, святи Боже, святи крепким, святи безсмертним, милуй нас. Твоє Сіно і Святому Духу, і рівне, і прісно, і по веки веков. Амін. Святим, безсмертним, о, милуй нас. Премудрост, нека сега снимание, да изслушаме Святото Евангелие. Мир Божий да бъде на всички вас. От Йоанна Свято Евангелие ще се прочете. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Бобо Нобрем Исус възлезе в Иерусалим. А в Иерусалим преочи пари, се намери капани. Еврейски да рече на Битезда, което ме пред притвора. От тях лежеше голямо множество болни, слепи и изцеглени, които очакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време излезе в капаната и раздвижваше водата, която провлезеше след раздвижването и оздравяваше от каквото и болест да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Раздушаем мир на Господа, се помолим, Господи, помилуй! И за мирот да бе разпасим до нашите души на Господа, се помолим, Господи, помилуй! За мирот по целия свят, за восемете на Свети Божии църкви, за едните на всички време на Господа, се помолим, Господи, помилуй! За този честен дом и тези, които са се потрудили, и за го, апострели, благородени и благокресили, за тях благословен, за тях благословен успех и за спасението им, Господу, да се помолим. Господи, помилуй за това село, за всеки град, село, страна, избира, свяжи в тях, Господу, да се помолим. Господи, помилуй. За да се освети тази вода със силата и действието, и след това освети на нея, Господа, се помолим, Господи, помилуй.
Занеси спред ходом и избавението, и му страненко данного Господа да се помолим, Господи помилуем, а за да ли от Господа дошло да не се изтрещна на Троица, Господи да се помолим, Господи помилуем, за да познаем Господа на този дом си един и достан, Господи се помолим, Господи помилуем, за да се избавим, от всяка скръпня ми най-нужда, Господа да се помолим, Господи помилуй, застъпи се да нас спаси, помилуй и запаси ни Божие с Твоята благодат и да се изпълни на всички свети, пресветата, пречистата, благословена, славна лица, жонгарица и всякога Дева Мария. Нека се ми себе си и един друг на целия живот и Христа Бога да бъде Господ. Защото на Тея подобава всяка слава, лача си поклонение на Отец и на Светина сега, всякога и във веки векове амин. Господу да се помолим. Господи помилуй. Боже, велика слава и който правиш без прави чудеса, дали сега Владико при тези Твои ради, с които сме създали в тяхни дом да те помолим. И Светия, преди Светия Твой дух да освети тази вода. И да напреши Твои ради, които правят този склон. Благодаря Господи за здраве, за спасение, за благословение. И да го представим Божи да вим и вам. И да се слава, а Христина и Меден са сам. Чудът е Слава Светия. И всички тук сега ще моля всички ни Божи, да си бъде Владико към греховете ли. И спрати благословението, всички бъде на Светия Дух, да се вода, никога да послужи. За същината място, че сме на всяка скрената и прогонване на дяволското глава, което е благословено и предпоставено пречесното и вери бъдат на Твоя имена от Ца и Сина и Святия Дух, сега, всякога и във веки веков. Амин. Мир Божий да бъде над всички вас, да ви говорим да бъде се пред Господа, Тебе Господи. Боже, който си поставя дома на лавана, да бъде притихая пренасенето на килота, а когато Тя плът нашия Господ и Исус Христос си поставя дома на Захея, сам Ти Господи, че знам, да не тях ще ви годен, и за след това ми посрежда изпреди благословението на свиша благодатка и силата на Светието, върху тази вода да послужда благословеното място и този благословен и покъден дом за благословение тези, които ще живеят от Него. Да си ми който благоставиш, освещава всичко, Христе Боже, за да възнаме славата на Тебе, на Отца и Сина Святия, да сега всякога, и във веки веков амин. Помилуй ни, Боже, според Твоята велика милост, молим Те, приди и помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за милост, за живот, за мир, за здраве, за спасение, за благословение, било спяване на Божията Иван, преди се достигне дом Христина, преди се дам се дам чадо, да бъде се роди Боже и Боже, да си бъде млади по към приковете ни, убива и тъци Бог и човек ми без Бог, за това въздаваме славата на Тебе, на Отца и Сина и Святия Дух, сега си ако ми във век и веков, амин. Бога ти обнищавам, им азелкавам, ази возиштим Господам, не решуся всяка Бога. Спаси Господи, люди Твоя, и да послухи достоянием Твоем, поведим православу Богерскому народу, на сокотивния даруяем и Твоем, сохраняй престол Твоим вителем. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достоянием Твоим, поведим православному Богерскому народу, на сокотивния даруяй и Твоем, сохраняй крестом Твоим жителством. Спаси Господи, люди, православному Богерскому народу, на субботивния даруяй, и Твоем сохраняй крестом Твоим жителством.
Спаси Господи, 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 и да благословим достояние Твоето, уверим православному българскому народу, на събратим ния да даруяем, и Твоя не съхраняем, Христом Твоим жите, Господи, слава Тебе, сте Боже, Бога и наче, слава Тебе, чекам, слава Отцу и Сину Святому Духа, ни при слава века веков, помил. Господи, помил, Господи, помил, Господи, помил, благослови, режи си. Режете это. Давай, мамо, бежи, смело, давай раз. Слава на Господа да има здраве в тая къща. Здрави за дом Слободе си за цялото ми семейство. Амин. В името на Отец Син и Святи Дух. Амин. В името на Отец Син и Святи Дух. Амин. Боже, свидетелство съхрани и благослови. Богу спаси и мира. Не оставяй си. Оставяй си живо. Мати сушти живота и молитви Твоји имем. Избавляеш от смерти души наши. Слава Тебе, Се Боже, Бога и наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сина Святого Духа. Иди присла и во веки ми побавим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Благослови. Молитвам си Тебе, Отец наши, Господи. Иисус и Сина Боже наш, помилуй нас. Помилуй. Слава Богу. Ну, легче. Сетнем. Значи, отдолу имаме пак и отделно горе има и на къщичка, дето пак са живяли. Трябва да купееш и там, защото много стари хора и за хубаво, защото един ден трябва да се живее. Заповядай. Чакай да бъде се. Честит празник и слава на Бога. В Евангелието пише, че когато се роди Божия Син, Господ Христос, който дойде да ни изкупи, не си намери място къде да се роди и се роди в яслата на животните. И тогава беше една хладна сутрин, път нямаха иско да го завият, нямаха дрехи, нищо. И дойдоха животните от полето с дъха се да стоплят младенеца. Така дойде Спасителя на човеците. Ние знаем, че домът е специално място и от него един човек се прибира, както се казва в Словото, да се почини от деня. Затова се стремим да си го направим, да ни бъде уютно, да ни бъде удобно, да се чувстваме спокойни. В Евангелието пише, че нашата борба не е против плът и кръв, а против плодовестите и духове на злобата. И Бог е благословен на всяко, да си има начин, гнезда, ти си си правят гнезда, змиите си имат дубки, лиговища, животни и така нататък, а домът на човека е крепост. От него така се събираме, но Господ казва на неговите ученици, моята правда и моят мир ви давам, помолих на Бога да благослови и вас така, както се спали с Божия помощ, да направите и така, да бъдете този хубав дом, да имате така любов, да сте заедно, да сте силни, да успявате да бъдете благословени за радост и за слава на Христа по правеца. Амин. Амин. Господи, да се помолим, благословим Бога на Господа, да се бъде на Рико, погледни към това ясно месо и го благослови, както се благослови на което издаде Герман Брам, негото, което Алито понесе се плоди. Нека да бъде за благословени. Амин Божия трябва, Иван се слава, да бъде за да бъде за да бъде за да бъде в името на Отец и Син и Святи Дух. Амин. Къде да не разе можете? Значи тук долу прага. Кола ми и горе там това. Айде, Динче! Градинката да ти краси градинка. Дай Боже, още не са готова. Да, на мен са бала. Айде, сега следвате.